Здравейте! Извинете. Аз съм Ади и днес ще снимам Lego Friends. Ако знаете какво е това е конструктор. Или лакове, да ви покажа другата ми колекция, новата. Сега ще тегля и ще видя кое от двете ще съм изтеглила. Чакайте за момент. Ще падне камерата. Не знам, що винаги заставам тук, просто ми е най-удобно. Седнала съм си и си правя каквото искам. Добре, ще върна, както и да е. Що винаги повтарям, както и да е. Боже, не мога да се спра да говоря. Луда глава, сами изчакайте малко да се успокоя. Така, след като сме нагънали тези и сега аз ще ги си затворя очите, също аз не знам кое е. Пускам ги просто ето така. Ето така. И виждате изобщо. Даже ако не виждате на камерата, че ви ги показвам, съжалявам. И ги разбърквам долу. И тегля. Дойде решаващия момент. Тегля. И изтеглих новата ми колекция лакове. Ето. С лакове. Обновена. Цялата е пълна. Само това казвам. И сега ще покажа какво има в нея. Опаля. Това от миналия клип. Машинката за печене на ногти. Да ви съхнат по-бързо ногтите. Този път имам и гъба. Това е един специален опит. Слагате един цвят, още един. И ето така отгоре върху пръста. Но аз сега няма да го показвам. Това са идеи лакове. Какво още да ви покажа? Новия ми лак на Golden Rose. Този вече е специален лак. Има и магнит. Ето го. Но в друг клип ще покажа точно как се използва този лак. Защото сега няма много време. Също така тези патенца, вече ги знаете. Те са стари и от тези лакове, ето вижте, опаля. Едно миньонче не е много оригинално, просто това е по мой вкус. И ще ви трябва някакви такива пинсети за такива работи. И това е Golden Rose лак с тънка четка, за да може да се рисува. Ето. И какво ще ви покажа? Лакочистителя вече го знаете. Това. Нов лак, който да покажа. Ето този от обикновените, но е моят любим цвят жълто. И другия ми любим цвят синьо. И другия ми любим цвят червено. Може да покажа. Това е едно тампонче. Значи ето така намазвате лак отгоре, след това така и върху пръста и става много красиво. Вече съм пробвала. И чакайте малко какво беше останало още. Да. И тези ваденки или воденки, както там се казват. Топиш ги във вода и после както казвам, нали, с пинцета, после ги посушавате някъде, където и да аз правя така на кръка. И след това леко дърпате, защото ако се измачкат и край вече с тях. И какво ще да ви покажа? Всичко съм ви показала. Напукващия ми лак. Този е нов. Не е много нов чак. Този е хубав. Този е от любимите ми нюанси на синьото. И много обичам много жълто. Само това казвам. И този лак и този е нов. Ето. Той е оранжев. И
този. Има още много лакове. Ето ги. Има и тези. Това са специални маркери, както ви казвам. Но вече не ми се изваждат. И това. Много сладка, аз много си го харесвам. Вече не ми се изваждат тези ръчи. Айде да ви кажа. И моята пила за ногти. Изчакайте. Ви чао!